Здравейте, аз съм доктор Стоилова, дерматолог съм с 22 годишен опит в областта на естетичната медицина. Още от началото на своята кариера се занимавам с трихологията, извършвам диагностика на скалпа в трите ми клиники в Пловдив Дермавист, Вива Дерма Варна и от няколко месеца вече функционира и клиниката в София Еставист. Отделно извършваме различни апаратни методи за лечение на всички състояния на проблемите на косата, свързани с косопад и разреждане на косата. Причините за падането и разреждането на косата са много и комплексен трябва да бъде подхода в това отношение. Винаги правя лабораторни изследвания при своите пациенти, за да мога да уточня етиологията и причината за това. Много често имаме сезонен косопад. Той може да е свързан с дефицит на витамини, минерали и микроелементи, но може да бъде свързан и с ниско кръвно налягане. Кожните проблеми, като себорения дерматит, омазняването на косата, могат да съкратят живота на косъма и да има косопад, основно при миене на косата. Хормоналните проблеми са свързани както с разреждането на косата, особено при проблеми на щитовидната жлеза, така и при разреждане на косата с промени в мъжките и женските хормони или хормоните на надбъбречната жлеза. Инфекциозни промени пък могат да доведат до падане на косата и ние видяхме покрай COVID-пандемията колко често пациентите имаха дифузни падания на косата. Но падане може да има и при раждане, особено след 3-я месец, по време на кърмене. Химиотерапията, за съжаление, дава един дифузен и цялостен косопад, който обезпокоява пациентите. Но може дори един стрес и депресия също да даде падане и изтъняване на косъма. Но за съжаление, хроничният косопад в повечето случаи се дължи на генетична предиспозиция. Мъжките хормони, започващи да бушуват при мъжете след влизане в пубертета, водят до изтъняване на косъма прогресивно и особено при фамилии с рецепторна генетика. Затова е необходимо да бъдат направени консултации с специалисти, да бъде извършен трихологичен анализ, за да може всеки един пациент да бъде адекватно обгрижен и да разчита след това на успехи в домашната и терапията в клиниките ни. Можем да разделиме два основни проблема. Едното е косопад, при което пациентите виждат падане на космите при миене или при разресване на косата. И оплешивяване, при което нямаме падане на косъмчета. Виждаме само как косъма изтънява и се разрежда косата пределекционно в определени зони. При мъжкия тип разреждане, например, това е теменно и на вертекса. Като имаме дори създадени скали за оценка на този проблем. Съвременните тенденции за терапия в областта на проблемите на косата се разви изключително много в последните години. От една страна ние започваме с мезотерапията, методика, при която въвеждаме витамини, минерали, микроелементи, аминокиселини и нуклеотиди, за да можем да подпомогнем естественият метаболизъм в тъканите и да подсилим растежа на косъма. В същото време възникнаха продукти като филари за коса, които дават възможност да уплътним и допълнително да подсилим естествените регенеративни способности на косъма и в дългосрочен план да подпомогнем процеса на изтъняване на косата.
Също така имаме възможност да използваме богата плазма, която често прилагаме при пациенти с падане на косата, разреждане, преходни състояния, свързани с разреждане и уредяване, дифлувиум, както ние го наричаме, по отношение на косата. Друго съвременно средство са нуклеотидите. Това е последният писък на модата. Продукти, които използват съвременният метод за регенерация на косъма и подсилват структурите, за да може да намалим разреждането на косата, а в същото време да спрем падането. Кришина е марка, която е утвърдена в нашите дерматологични среди като водещо име, работещо както за косата, за нейното изтъняване, така и за разреждане и оплешивяване. И то с много добри терапевтични отзиви от мен и от моите колеги и много удовлетворени пациенти по време на самата терапия. Клиничните проучвания, на които лабораторията залага, са истинско и сигурно доказателство за това и ние разчитаме на тях. От компания, създадена 1986 година, до ден днешен марката непрекъснато се развива. Да, аз имам опит с кришина и в миналото, но истината е, че с днескашна дата формулите са изключително обновени и актуални, което работи в полза на нетърпеливият пациент, за да види бърз терапевтичен отговор и аз бих добавила мощен ефект за продукт за домашни условия. За улеснение и на лекарите, и на пациентите, марката разделя продуктите на две основни групи. Терапевтични, които се използват при падане на косата, при косопада, където работим с активности за стимулация на новите косми, както и за уплътняването им. И другата група продукти, които се използват за изтъняване и оплешивяване. Като всички те са разделени на 3 подгрупи, което зависи от концентрацията им. От 200, 500 или 1300, което се подбира индивидуално при пациента след направена оценка. И също така, което е огромен плюс също на марката, е разделението на ампули за жени и за мъже, защото нуждите на двата пола са различни. Първият основен комплекс, който участва във формулата на кришина, е регролт комплекса, съдържащ цистеин и лизин, две основни аминокиселини, които са изключително важни за оформяне на структурата на фоликула и кератиноцитите на скалпа. Тези аминокиселини подпомагат клетъчният метаболизъм, увеличават енергийната стабилност на клетката, а в същото време работят за подобряване на микроциркулацията и респективно растежа на новите косми. Метионина и октапептида са добавката, която подпомага структурите на фоликула и сярата участва в формулите на всеки един косъм. Вторият активен комплекс, емблематичен за кришина, доказан чрез много клинични тестове и лабораторни проучвания, е така наречения STEM Engine комплекс. Той съдържа хидролизиран оризов протеин, както и корозолова киселина, мощно активираща фоликулите за растеж, изключително успешна при пациенти с разреждане и оплешивяване на косата. Това е доказано при 100% от третираните пациенти и се виждат между 7 и 41 нови косми на квадратен сантиметър, което е изключително убедителен терапевтичен резултат. Третият комплекс, участващ в формулата на кришина, е метионина,
като аминокиселина в бустерния комплекс, участваш в метаболизма на цистеина и увеличаваш кератиновото съдържание както в косъма, така и в скалпа. Това е изключително важно за правилното функциониране на нашите структури на косата. Глицинът пък е другата аминокиселина, която е над 70% от дермата и е изключително важна за структурите на косата. Копър-3 пептида, чрез своята специфична формула, която помага за фибробласта, стволовата клетка в косата да расте и да създава нови структури, както и подобряването на кръвоснабдяването, защото без него не се осъществява жизнеността на косата. И накрая, за да може формулата да функционира по най-ефективния начин, кришина разчита на циклодекстрините. Това са специфични глюкозни пръстени, които позволяват всички активни съставки бавно и постепенно, активно и ефикасно да работят за транспорта и растежа на косъм. Формулите кришина са разделени за тънка коса и за косопад и също така за оплешивяване и падане чрез терапевтична формула. Те са ампули по 3 и 5 мл за еднократно приложение, като имат специален дозатор, с който се аплицират върху суха и чиста коса с леко втриване в скалпа. Прилагат се 5 последователни дни с 2 дни почивка, т.е. в една опаковка в кутията вие имате 20 ампули за едномесечно приложение. Като обаче ние, трихолозите, препоръчваме минимум 3-месечно приложение, за да има ефективност. Те могат да бъдат самостоятелна терапия в домашни условия, както и да подкрепят апаратните и инжекционни методи в нашите клиники. Формулата с кихлебарените ампули е специално създадена за тънка и оредяла коса. Това са 3,5 мл ампули с специален наконечник в кутията, който позволява да бъде нанесена формулата върху чист и сух скалп. Втрива се един път дневно в продължение на 5 дни, като 2 дни се почива. Единия ден се използват кихлебарените, а в следващия ден бистрите ампули, които съдържат по-високи концентрации на аминокиселини, които имат за цел да стимулират естественият процес на синтез на нови фоликули, а в същото време да се уплътни структурата на косъма, така че пациентите и с разреждане на косата да забележат уплътняване в теменната зона. Още в първите месеци след приложение на крещина те виждат намаляне на падането на косата и в продължение на 2-3 месеца след приложението видимо уплътняване, което ние доказваме чрез апаратни методи. Имаме система, която измерва плътността на косъма, както и процента на създаване на нов косъм, така че доказателствено те могат да видят терапевтичният ефект. Знаем, че физиологията при мъжете и жените е различна и кришина е една от малкото, които създават специфични формули за мъже и жени. Както по отношение на терапевтични продукти за оплешивяване и косопад, така и шампуани, третиращи и почистващи, за да може да подготвят скалпа за терапията и да постигнем глобален терапевтичен подход за нашата коса. Могат да бъдат използвани при мъже с мъжки тип разреждане и разполагаме с 3 различни концентрации в зависимост от нуждите на пациента, а също така и имаме женски формули, които са насочени при пациенти с тракционна алопеция и разреждане и изтъняване на косата, което за съжаление се често срещаме в
нашите практики при жени. Когато имаме косопад и изтъняване на косата, ползваме тритмент терапията, в която имаме ампули с кихлебарен цвят и бял цвят. Имаме специален накрайник, наконечник, с който ампулата от 3,5 мл се поставя на скалпа и с леко втриване се нанася върху суха и чиста коса. Предимство на формулата е, че както работи за спирането на падането на косата, така и подсилва наличните косми за растеж и здравина. Другото, което харесва на нас дерматолозите, е, че ние имаме различни концентрации, което индивидуализира подхода при нашите пациенти. Когато имаме начален стадий на разреждане и падане на косата, имаме концентрация 200. Ако видим, че напредва проблема или пациентът идва с по-сериозни изисквания към неговия проблем, тогава работим с концентрация 500 и вече при напреднали стадии започваме с 1300. В същото време в хода ние можем да промениме концентрациите, така че при пациентите да постигнем максимален терапевтичен подход в домашни условия или да подсилим нашите терапии в клиниките чрез домашната интензивна грижа. Въвеждайки продукта в своята практика, аз първо правя диагностика на скалпа при пациенти, което се извършва ден след измиване на косата. Специфичният анализ с система Hair Matrix дава възможност да се оценят дебелината на космите, както и наличието на нови, техните структури във времето се проследяват и може да се правят сравнителни анализи. Така пациента може да оцени ефекта разсрочен във времето, защото обикновено очакваните резултати изискват минимум 3, дори понякога 6 месеца за постигане на максимален терапевтичен резултат. Разбира се, имаме методи, по които подсилваме чрез терапия в клиниките резултата като бързина при нетърпеливите пациенти, както и при по-напредналите стадии. Първото нещо, това е мезотерапията, един утвърден метод в нашите практики. Препоръчва се поддържаща, подкрепеща мезотерапия 4 пъти в годината, както и терапевтични курсове, последователно от 1 път седмично до на 2 седмици веднъж. Формулите са уникални, подбрани за пациента. Това са витамини, минерали, микроелементи, аминокиселини, нуклеотиди, както и хиалуронова киселина, за да осигурят структурите на скалпа и елементите, от които да бъдат създадени новите кератинови структури на косъма. Другото, което използваме, са лазерни системи, които работят за стимулация на растежа на новия косъм, за уплътняване, борят се с мъжкия тип разреждане и оплешивяване на скалпа, както и регулират масната секреция в скалпа. Този лазер, наречен New Hair, изключително много разчита на домашното приложение на продуктите, защото хидратираният скалп има много по-добър терапевтичен резултат след това с добавката на лазера. Другото, което може да бъде използвано в нашите клиники, това са филърите за коса. Те са богати на хиалуронова киселина заедно с нуклеотиди, подсилват деленето на клетките и укрепват клетъчното ядро, стимулират плътността на кератиноцитите и помагат за здравината на косата. Тези продукти имат дългосрочен ефект и затова е добре да бъдат подкрепени с домашната терапия на крещина, подбрана специално за нашите пациенти. Вече е немислимо при нашите пациенти да говориме за ефективност, ако нямаме така наречения холистичен подход. Той включва терапията в къщи, за което разчитам на крещина, както и терапевтичните методи,
използвани в нашите клиники. Не забравяйте, че оформените нови структури на косата, особено дългите косми при жените, изискват и обгрижване по дължината, за да можем да постигнем цялостен терапевтичен подход. Кожата и косата са огледало на нашия организъм. Външният вид е изключително важен за нас, за да се чувстваме емоционално стабилни в този свят, който е все по-критичен към нас. Стила и начин на живот определящ се от диетата, това колко спим, какъв е нашия хормонален статус, спортуваме ли, пушим ли, има изключително важно значение за това да бъдем здрави и всички усилия и терапии да бъдат успешни.